Аз ще започна малко отдалече и няма да съм кратка, така че те моля да ме изслушаш до края. Разбира се. Защото нещата са много свързани. Йоанна беше капака на всичко. На коктейла се държа много студено, което на мен не ми хареса. Смятам, че ако имаше нещо, което те притеснява след целувката относно моят интерес към теб, трябваше да го поставиш като въпрос. Половината от момичетата тук са на курортен център и на почивка, не са тук за теб. И факта, че ти постави под съмнение моя интерес, много ме обиди и ми дължиш извинения за това. Другото, което също ме притеснява, е, че ти всъщност казваш, че аз съм разрушила моста, който ти си се опитал да изградиш между нас. Аз не смятам, че този мост се основава на това дали мога да се целувам или не мога. И не смятам, че това по някакъв начин показва колко те харесвам. Аз съм такъв човек и аз трудно допускам хора физически до мен. Ти сам каза също, че трудно се доверяваш и тук постоянно сме в някаква игра и в някакви тестове, но аз не съм дошла за това. Аз не искам да ме тестваш, не искам да играя, не искам манипулации. А това, което ти направи на коктейла, за мен беше чиста манипулация. Не ми харесва, откровено ти го казвам. Естествено, че беше манипулация държанието ми на коктейла. Аз нарочно не говорих с нея, не сядах до нея, нямах дори визуален контакт с нея, не я погледнах. Радвам се, че е направило впечатление, за да разбере, че аз няма да се държа по начина, по който тя очаква. Първо, наистина ми е важно в смисъл да разбереш, че ми дължиш извинения за цялото ти поведение на коктейла, защото ти валидира пред мен хора, които не можеш да ги сложиш на една везна с мен. Просто няма да го приема и нямам нужда да чакам дори церемония, ако това е така. Ти мислиш ли, че някои от тези хора могат да ти бъдат въобще конкуренция? Ти постави нещата така, аз не мисля и затова съм готова да си събера багажа. Аз не искам да си събираш багажа. Ако исках да си събираш багажа, нямаше да ти дам роза и нямаше да кажа тези неща, които казах. Начинът, по който се държах на церемонията, се държа така само единствено, защото ми пука. А трябва да ти е ясно. И ти ме отправи до Чакай секундата. Извинявам ти се, ако съм наранил чувствата ти в този момент. Не съм искал да го направя. Просто исках да ти покажа, че както ти можеш да правиш някакви неща, така и аз мога да ги правя. И ако ти си дошла да играеш някаква игра, аз също мога да играя. Защото аз наистина не знам все още ти дали наистина си тук заради мен. Защото ако ти си тук заради мен, ти не би трябвало да ми се дръпнеш по този начин. Можеш да го направиш много по-деликатно. Аз нямах проблем да си извина, защото знам, че наистина не се държах на този коктейл с нея. Ще задам един въпрос. Ти мислиш, че аз те харесвам? Да, и аз съм сигурна, че ти знаеш, че аз те харесвам. Точно затова не знам тази плеяда за какво е. Ти ме нарани, като ми отказа целувката. Стане много въпросително между мен и теб. Наистина. Да, но аз още в началото ти казах каква е моята гледна точка за това нещо, защото аз знам колко трудно допускам хора до себе си и в крайна сметка, колкото и да те харесвам, аз не мога да кажа на този етап, че изпитвам любов към теб. Липсваш ми, искам да прекарвам време с теб, но в крайна сметка аз на този етап те харесвам и аз искам да те опозная повече, искам да прекарвам време с теб, но нещата опират до тук и аз не съм готова за такъв тип интимност. И ти това трябваше да го разбереш като джентълмен. Трябваше. Може би, според теб. Да, аз казвам моята гледна точка. Не, аз не разсъждавам така. Добре, и от тук нататък идва втория ми въпрос. Молбата ми от тук нататък, когато имаш някакви колебания относно мен, да ми поставиш въпроса, защото съм достатъчно голям човек да мога да го изговоря и не ми харесват тези номерца на котка и мишка. Ти защо не даде да говориш с мен? Защото аз нямам против, ако съм сгавила с нещо, аз да се чувствам виновна за това, че съм поставила граница. Няма лошо да дойдеш и да говориш с мен, да ме потърсиш. Аз не, че знаеш, че нарочно не идвам при теб. Знаеш, че нарочно не сядам при теб. Знаеш, че нарочно не те поглеждам. Да, и това според теб зряла реакция ли? Може би не е зряла, обаче е истинска. Добре, дай за напред да се придържаме към зрелите реакции, дори да не са чак толкова истински. И да говорим. Усмихна се, майка, правих малко настроение. Малко. Успях ли? Да, малко. Мъжете го ще.